Ема, няма, това са... Как ще коментирате? Ще останем с убеждение, че в Стара Загора не искате да говорите и в това. Искам да си видя до вечера магистралата, когато коментирам други цели. Обаче 650 000 българи са бедни. Живеят с Тихорисо. Живеят под прага на бедност, господин премиер. Това правим инфраструктурата, за да забогатеят след това. Не може, в България единствената, не ме блъскайте. България, кажете охраната. Ами добре, искаме. Кажете се наредете, там и ще дойде. Добре, ще чакаме. Хайде бе, демокрацията и да ме питате и мене, нали? Аз не се карам, вие защо ми викате. Много се извинявам, благодарим. Благодарим. По пет пъти на ден да ме преследвате. Къде го има това? Е, това не е преследване, на който иска да е премиер, отговаря на медиите. Благодарим ви. Аз му говоря. Така, еми. Просто имаме въпроси. Окей. Говоря с човека. Защо го дразните сега? Защо го дразните? Той да не е Боб, какво значи го дразни? Ние сме журналисти. И какво ми, дразните го сега? То открива магистрала, вие го дразните. Защо ще го дразни? Ви дразниш го, как да не го дразни? Аз съм журналист. Какво е много важно, като се дразни? Ами ви копък сте. И аз съм журналист. И аз се представете.